Аз представям директно следващия лектор, не организатор, който ще започне лекцията, като ви запознае с схемата на етажите си. Така. На сцената се качва Крокодила или Васил Колев, който днес имаше идея да докара плюшени крокодили за детската част. Мисля, че не ги докара, защото там ли са? Добре. Не е облъчване, приемете го като случайна случка. И Васил ще направи нещо много интересно. Вероятно ще уточни и колко точно са годините на Open Fest, като ще разгледа цялата история. Нещо, което ние сме събирали често през мейлинг листи, през архивирани сайтове и много-много снимки. Та той всъщност си направи труда да събере историята и да я разкаже. Васил Колев. Мерси. Както казах, да покажа само накратко схемата на залата. Вие сте тук в момента, имате съседна зала и има тук отзад, през, мисля, че унази врата оставихме отворена, изход за зала С. И по стълбиките надолу има и много маси и вероятно някакви хора с поялници и други такива притеснителни типове на долния етаж. Туалетните мисля, че се намират сравнително лесно, не по миризмата, но по картата се виждат. И момент само да си извадя лекцията. Така. Оставям самия си преведете заглавието. Искам да ви поговоря за Open Fest. Искам да разкажа какво представлява събитието, за какво се борим, от кога ни има, какво ни чака. Да съм съвсем честен, искаше ми се да имам време да напиша една сериозна, страшна техническа лекция, обаче не можах да стигна до там. Искаше ми се и тая година да не съм в организацията, обаче то също е много забавно. Да съм съвсем честен, въпреки всичко, което може да се случи, също е много забавно. Така, и да почнем с най-важния въпрос. От кога? След като се зароих в Archive.org, открих, че първи Open Fest е 2003-та. И си спомних даже този първи Open Fest, който беше организиран в, освен София, в, както гледам, още 4 града, Пловдив, Чепеларе, Стара Загора и Варна, в България. И в Щатите и в Канада бяха организирани пак такива издания на Open Fest. Т.е. това беше дори международно събитие, вокалния смисъл на думата. Беше организиран София от Йовко Ламбрев, който наистина имаше много морен вид после, и от различни доброволци по градовете. И всъщност така започна събитието, така започна идеята да направим нещо, което да покаже на по-широката публика свободния софтуер, свободната култура и всички тези свързани неща. До тогава в общи линии събитията, които имаше по темата, бяха, всъщност беше единственото, семинара в Стара Загора на Linux User групата българската. Който беше много-много мъничък, в смисъл той може да се събере в най-малката заличка, която имаме в момента. Тук съм извадил една снимка от първи Open Fest на разни хора, как стоят и гледат внимателно какво са някои от лекциите. Не беше от лесните за откриване снимки. Тук трябва да благодаря на Linux.bg, защото те също си имат архив на някакви много, много стари неща с ужасно качество, но го имат. Тогава други апарати нямаше. И това го намерих от архива на Мариан. Въобще не знам от кой вестник е. Мисля, че е Пазарджишки, между другото, Силвина, може би има общо с цялата работа. Но дори са написали по вестниците още в началото. Това мисля, че е 2005. Така. Едно от важните неща на събитието, очевидно, е идеята. И още в първия сайт, който човек може да намери в Archive.org, има един дълъг текст, който обяснява така и така свободния софтуер, свободата и така нататък. И всички свързани с това неща технологии. Обаче, ако трябва да обясним Open Fest с две думи, и това са двете думи. Няма какво повече. В смисъл, свобода и отвореност описват всичките ни, покриват в общи всичките ни идеи. Свободните технологии, отворените технологии, свободния софтуер,
без да влизаме в спора за open source и free software, кое какво е. Всичките тези неща са някакъв такъв основополагащ момент на OpenFest и всичко в OpenFest се стреми към това. Даже, например, организацията ни по голяма част не случва всъщност съвсем отворено и ще ви покажа после къде. Има много области, в които се е говорил, като свобода, софтуер. Значи, направим так клауд с всичките неща, за които се е говорил на OpenFest, ще излядат някакви такива работи и в началото особено, свързваща дума за всичките и тия думи, беше Linux. Сега все още е така, всъщност. Тоест, една голяма част от свързващото нещо за общността е Linux и това, което той направи причини като явление в цялата общност, за възможност на хората да направят, да видят, да реализират. И сме имали много теми. Успях да изкопая една от лекциите на Wikipedia още в първите OpenFest, когато Wikipedia не беше 10-тия сайт по посещаемост в интернет все още. Много обществото се занимаваше много с свободния софтуер в държавната администрация. Това едно време тръгваше от това да не си задължен да имаш Microsoft Office, за да можеш да работиш с държавната администрация. Стандартизирането на формат за отворен документ, с който да се комуникира с тях, като някакви хора се опитваха да наложат OXML, който мисля, че никой вече не помни какво значи, защото умря стандарта на Microsoft. И до това, което се случи преди година-две, че имаме всъщност закон, който казва, че ако се пише поръчков софтуер за държавната, този софтуер трябва да е с отворен лиценз. Това аз все още съм много щастлив от него, не мога да не го спомена. И ако това нещо го нямаше, нямаш да мога да ви покажа и този код. Сега, не знам колко лесно може да различите какво пише на него и какво значи това. Това е един очевиден SQL injection, но такъв много очевиден, какъвто ако трябваше да водя лекция в университета как не се пише код, щях да го покажа. Това е портала за отворени, значи новата версия на портала за отворени данни има два компонента, които са вече сорсът им е публикуван. Това е от едното репо. Мога да ви кажа, че това е супер забавно нещо за четене, защото може да видите как хората там са учили да работят с Git. И не са успели. И може да е много интересно, за да може да проверим колко от този код е копипейснат от Stack Overflow и за да може в бъдеще, когато има такива поръчки, нашите пари да не отиват за хора, които не могат да напишат един тривиален SQL. Една от другите теми, с които сме се занимавали през годините, едно време някакви хора се опитаха да вкарат софтуерни патенти в Европейския съюз. Софтуерните патенти за всеки... Значи миналата година имахме лекция от Пейл, който обясняваш как се бори с един патентен трол в Штатите. И в общи много хора, които са имали някакъв софтуер, който е диплоиван в щатите, използван в щатите и така нататък, са имали някакви борби с подобни, аз не мога да ги нарека хора. И това беше нещо, което се опитаха да вкарат в Европейския съюз, да могат някакви хора с патент за това, че за дабъл клика да ти взимат пари. Това не влезе и това беше едно от нещата, и това също му прави все още много щастлив. Занимавахме се с Internet of Things преди това да го имат много-много като термин и докато разглеждах снимките на OpenFest, намерих и този слайд и не можах да не го пусна. Ето това е правилното приложение на Internet of Things за автоматични контролери за доене на крави и това е много по-смислено от много от другите неща, които са лампи, камери и така нататък, чето основно приложение е да се използват за реализация на DDoS атаки. Едно от другите неща, които започнаха да се случват на OpenFest е уркшопите по запояване, които за съжаление не можах да намеря в снимка на първият такъв уркшоп. Първият такъв уркшоп беше в Интерпрет, в едно ъгълче, на което имаше една масичка, може би два пъти или три пъти по-голяма от тая, на която Цветан Узунов от Олимекс беше донесъл малко появници и около него имаше една огромна тълпа хора и всички се изреждаха да правят нещо. И това се случи съвсем неочаквано и спонтанно, след което всички следващите години по някакъв начин го реализирахме и
който му е интересно, долу има две маси при уоркшопите, те са по-зле изглеждащите маси, те са специално за запояване върху тях. Може да отидете да го видите. Направихме една лекция за депресията и неща свързани с това преди, пак забравих колко години, която имаше такъв интересен отзвук в обществото, обаче най-важният момент, който аз виждам от нея, е, че преди около 3-4 месеца си говорих с някой, такъв не много познат човек, и той обясняваше всъщност, че има от някакъв такъв проблем, и е отишъл на доктор и така нататък, помогнал му и не звучеше притеснено, не звучеше страшно, а някакси депресията вече не изглежда да е като сифилиса, да всеки да си мълчи и да се срамува от това. Да си мисля, че може би сме имали влияние за това. Така, много неща сменихме през годините. Значи, залата очевидно. През хотел България, Интерекспо център, военния клуб, който тръгнаха да ремонтират, интерпрет, който толкова ни отесня, че... Значи, на последния Open Fest, който направихме в интерпрет, дойдоха едно количество хора и това число на никой не го казваме, защото ще вземат да наглобят от пожарната. Там нямаше място да се разминеш. След това зала България 2 години, което беше много красиво място, с никаква инфраструктура и с много любопитен ток. Ако някой ден някой направи, от видеоекипа направи лекция по темата, ще обясни какво значи човешки фазомер. Също е много притеснително как, докъде са стигнали видеоекипа, че когато някой каже от това удари ток, 5 човека отиват също да пипнат. Което е малко контраинтуитивно, може би, но явно им харесва. И след зала България, сега сме в София Тех Парк за 2-ра година. Надяваме се да насъбира поне още известно време. Екипът имаше доста промени през годините, това ще ви го покажа и накрая. Екипа се сменяше. Има хора, които са останали в core екипа, но това да речем е може би четвъртия core екип, който е на Open Fest. Обаче целите не се промениха особено. Мисъл, няма някаква промяна в идеите ни и това поддържаше събитието. Смисъл, това е нещо, което продължава да е движеща сила. И се случи едно нещо, което мисля, че ние го разбрахме може би 4 или 5 години след като се случи във връзка с отворения софтуер, че победихме. Въобще ни случайно. Не разбрахме как стана. Обаче, значи най-използваната мобилна операционна система е Linux. Най-използваната клауд операционна система пак е Linux. Най-използваната десктоп операционна система с хората, с които аз си говоря е Linux, но това винаги е било така. По-любопитен факт, най-използваната база данни. Значи хората, ако ги питаш, кажат това с някой Oracle, нещо подобно, SQLite. Най-много бази данни, най-много данни стоят в SQLite. Има SQLite на всички телефони на този свят. Ама, като казвам всички, мисля, че дори в Windows Phone има SQLite. И няма, който тук е разработчик, стека с който работите, софтуера с който работите, е на голяма част или почти всички е open source. И, пример, и само един такъв дребен момент около това е, че дори сега последното Visual Studio Microsoft-ското, не последното, Visual Studio Code, което е малко по-различен продукт, всъщност има Git support. Вкаран вътре Git support. Това са хората, които имаха преди това една от най-некадърните, извинявам се, ме по-лоши, една от най-некадърните version control системи. Са, разбира се, това не значи, че сме останали без причина да не има. Има нови предизвикателства и има хора, на които това, което правим, не им харесва и тази идея не им харесва. Това са промени през годините. 2003 година, като говорихме за Linux, отворен софтуер и нататък, някакви хора казаха, това е несериозна работа. И са тези глупости, хобиски, детски изпълнения и такива работи. Това вече никой не го казва. Има други неща. Има, то не е Enterprise, това също изчезна, защото вече има Enterprise Linux. То не е едикво. И всякакви такива неща изкачат и продължава да има хора, които са против това нещо, обаче им става се по-трудно и по-трудно и смятам, че това е правилната посока. Аз се опитам да съм бивш организатор, не ми се получава много, но седнах преди по някое време, като си писах презентацията, да помисля какво всъщност имаме още да правим. И какви проблеми изкачат пред нас. И това са
няколко такива много наболели и очевидни проблема. Има вероятно доста по-дългосрочни, които трябва да потърсим. Но... Например, DRM-а не е изчезнал. DRM-а го стандартизират, влиза в World Wide Web стандартите и това е нещо, което не трябва да се случва. Значи, ако това навлезе, аз вероятно няма да си направя презентацията следващия път. Code of Conduct, това е една отвратителна тема. Има, значи преди няколко месеца, дето Линус Торвалд се почина малко от мените на Линус Кърнала, за да помисли какво иска да прави със живота си. Точно заради такива неща. И преди месец, ако не се лъжа, Мариан каза, абе, искаш ли да направим един панел по темата? И аз казах, не, драйфа ми се от идеята. Да се надявам, че... Но понеже този проблем няма да си тръгне. И трябва да се направи нещо по въпроса, надявам, че се намери някой с по-здрав стомах, който да се занимава с тази част и да направим нещо смислено по темата. Това. Следващото нещо, за което, това, което трябва да видим, какво ще направим с него, е болта на софтуера, защото това, което софтуера, с който започнахме преди 20-20 нещо години, беше сравнително малък, сравнително ясен. В момента, мисля, че от 15 години никой не може да разбере софтуера, който използва, защото е толкова голям и гигантски. Ние тук ползваме един мижав софтуерец, който се занимава с това да показва същия часовник тук на един лаптоп и е там на един лаптоп. И това нещо е около 30-40 мегабайта код на JavaScript. И това въобще не броим стека под него, който са браузъри и други газости, колко е голям. Това може би не е правилно. Интернетът става все по-централизиран. И това е от нещата, с които трябва да се погрижим по някакъв начин. В момента няма поща, т.е. няма имейл. В момента има Gmail. И може би Yahoo, ако не са умрели съвсем. В момента има по един или два вендора, които правят нещо и всички други са умрели, което води до една счупена, затворена екосистема, която противоречи на много от нашите идеи и на принципите на здравия разум в общи линии. И затова може да похвалим OpenFest с това, че ние това си го правим сами. Поща си я хостваме сами и стриминга си го правим сами. Ние не ползваме YouTube съвсем нарочно. И този проблем, последния с политиците, които не разбират интернета и се употребяват с него, няма да кажа нищо по въпроса. Има един президент там, дето доказва всичко това. Казва повече от мене. Така. И ние имаме нужда от... Тоест, не сме направили перфектния OpenFest. Никога няма се случи. Не сме направили перфектната организация. Това е нещо, което трябва да се развива. Това е нещо, което трябва да продължава напред във времето. Както казах, четвърти кор екип. Или може би пети. Мисля, отседнах, четох мейлове, обаче в някакъв момент някаква част от архивите ги няма и не съм сигурен няколко OpenFest от кого са организирани. Тъй, че ако някой се сети за... Мисля, че беше 2007 и 2008 да се обади. Има доста хора, които са участвали в екипа, има хора, които са почивали се и са връщали и така нататък. Но новите хора са полезни и всъщност това тук е спамерската част на лекцията. Искам да ви кажа колко е яко OpenFest-а и защо, и защо бихте искали да се включите в него. Спамерски момент. Значи не е задължително да сте част от екипа. Екипа е едно голямо забавление, за което ще говоря, обаче всички могат да направят лекции, уркшопи, различни инициативи се появят, както ей сега има оттатък три штанда, които са проекти, които се случват в България. Ние много ги обичаме тия проекти и с голямо удоволствие и много ще се радваме да дойдат да се покажат на света. За лекциите, тук ще помрънкам малко, всяка година, значи абсолютно няма изключение, всяка година има някой, който ще погледне програмата и ще каже, ама защо се вкарали тия работи. И всяка година отговор е същия, а ти къде бля, бе? Ако искате интересни лекции, ми говорете с някой, да ги самите или ги направете вие. И едно такова откритие бях направил преди някакво време. Седнахме на маса с няколко човека. Казах, добре, за какво мога да се говори? И те казаха, ми аз познавам един човек, аз познавам един друг човек, аз познавам един трети човек, които правят много интересни неща. И за тия работи значат тия хора и много-много близките им приятели и никой друг. Така че, ако случайно сте такъв човек или имате много близък такъв човек, ние пускаме CFP-то, там някой потупаха по рамото даже,
CFP-то отваря някъде септември месец, всяка година. Рефрешвайте там на CFP OpenFest.org и събмитвайте, моля. Сега, един от важните моменти, защо изобщо би трябвало да участвате в да занимавате с OpenFest. Много пъти съм го виждал това. Тази лекция ме открех на някаква тема или тази лекция ми промени живота. Случва ми се да говоря хора, които да кажат, да бе, преди 10 години видях тази лекция и от тогава се занимавам с това. И за тия лекции стоят и лекторите, но стои целият екип на OpenFest, който се грижи това да се случи. Да се случи записа, да се случи лектор да се появи, да го качим на сцената, както един лектор се случи утре и такива работи. Самия OpenFest, в смисъл, има ефект върху обществото и върху всичките тия посетители, които се изсипват. Не мога да спомня какви са бройките на хората, които посещават OpenFest. Нещо ми съм от тая като 2 или 3 хиляди човека на година. И вие за всичките на тези хора може да им покажете нещо, може да помогнете в техния живот, може даже да го промените в някакъв вид. И много други неща. В смисъл, света около нас преди 20 години беше много по-зле. Мисъл, сега поне се средят по улиците, ако не се лъжа. Нали? И това като пример, преди значи, 2 OpenFest-а подред имаше някаква идея да отразят по новините и не на отразяваха, защото бяха застреляли някой предния ден. Не, имаше избори, но имаше и застреляни хора и някакви такива работи. Просто сега, да речем, че с изборите не сме направили нищо по въпроса да ги разкараме и гледаме да не ги оцелваме, но за това. Никой не са застрелвали в последните 5 години по време на OpenFest. Това е някакъв напредък. Това е много притеснително. Не сме ги застрелвали ние. Не знам, що ръкопляскате. Това не значи, че живеем в някакъв много хубав свят и трябва да направим нещо по въпроса. И че не трябва да правим нищо по въпроса. В смисъл, колко от вас са щастливи със света, в който живеят? Запомних, искам от вашата дрога после. Избрал съм тук, значи това е, седнах за 20 минути, прегледах 2 новинарски сайта, 2 или 3, и извадих 4 заглавия от тях, които са достатъчно илюстративни за с какви неща трябва да се занимаваме. Например, че PHP-то, което е, мисля, че това е 5-6, няма съпортва след 31 декември 2018 година. Което значи, че година след това ще има и сайтове, които ще бъдат счупвани по тривиален начин. И единствените хора, които... Никой няма спечели от това. Всъщност. Това ще е някакъв голям ужас. Това е нещо, което не би трябвало да се случи по принцип. IBM купува Red Hat. Никой не обича... И това не трябваше да се случва. Значи, не мога да кажа, че много хора обичаме Red Hat. Обаче в Red Hat работят 25% от кърновските девелопери. Благодаря. В Red Hat работят 25% от кърновските девелопери. И това може да създаде големи проблеми на нас в бъдеще. На никой телефона не бил особено сигурен. Знаете ли какво представляват смартфоните, които носите? Това е проследяващо устройство с някаква малка допълнителна функционалност, да може да се звъни през него и се пращат съобщения. И някаква поддържаща инфраструктура за това, която всъщност е там десетки гигабайти код, за съжаление. И как руски телеком следи жителите в Москва с безплатен интернет, ми това го правят не само руски телекоми, това се опитаха го направят Facebook в Индия, да дадат ефтин, безплатен интернет на всички, ама той интернет основно до Facebook. С Facebook.net. Няма да. За какво щяха да спечелят Facebook от това, мисля, че не е нужно да обяснявам. И ето тези неща не трябва да се случват. Тия неща трябва да направим нещо срещу тях. Трябва, например, да не са 25% от кърновски девелопери в една голяма enterprise фирма. И да, това е нещо, което чудех се дали е ясно, обаче знаете ли, че не е задължително да ни е гадно? И че може да направим нещо по въпроса. Тоест, ако исках да направя девиз на презентацията, може би щеш да е това. Не е задължително да ни е гадно. Може да направим нещо, трябва да направим нещо. Правили сме нещо и се получава. В смисъл, както Linux успя да стане най-използваната операционна система, както в момента хората не ги е срам да говорят за депресия.
както може да съберем и тук съвсем спокойно и да няма някой да ни... Да няма някой застрелян преди това. Не е нужно. Така. И след тази част искам да разкажа колко е яко човек да е в екипа и това е, може би, любимата част от тази презентация. Защото, значи, работата на екипа на феста олицетворява идеите и, например, инфраструктурата. Това на мен ми е любимото нещо. Аз продължава да ми е любимо занимание с инфраструктурата на OpenFest. Но мрежата, Wi-Fi, видеото си ги правим сами. Е там има едни хора, които се занимават с видеото. Е там по стените има накачени access point-и. Има едно количество жици, които сме опънали. Докарали сме си сами 1 гигабит оптика, която мина през нашия си интернет. Това никой не го прави. Ако отидете на която иде конференция в България, това никой не го прави. От конференциите, които знам, че го правят, това са CCC конгреса и FOSDEM. Никой друг просто няма желанието и не смята за важно тия неща да си ги прави сами. Сайтовете, например, на OpenFest, значи главният сайт е WordPress, върху който сме писали доста отгоре, който го има в GitHub, но пък сайта ни за това, за доброволците и за събитване на лекции, сме си го писали ние. Който се казва Quarion и който всъщност продължава да се търси още хора, които да помагат в писането му. Така че ако някой се интересува, освен това, тук долу, последния линк, който е в GitHub, са схеми на етажи и всякакви организационни неща, които правим за инфраструктурата на OpenFest, които по принцип могат да са ви интересни и това са неща, които ние обсъждаме и движим публично, които сядаме една бира с още други хора и разглеждаме. И тук съм извадил малко инфраструктурни схеми. Това е как се прави мрежа в място, което няма инфраструктура и което е паметник на културата и съответно не мога пробиваш дупки. Това е мрежа, в която имам няколко цикъла само и само с идеята да не са, който и кабел да прекъсне, да не си загуби мрежата. Може би една от най-ужасните топологи, които сме правили. Това е една схема как изглежда в момент, значи, може би това е два дни по стара схема, това е как се случва видеото в тази зала, видеото и аудиото. Това е как се случваше в филхармонията, една по-артистична схема, доста по-красиво нарисувана. Това е, например, как си планираме събитието и това са схемите за 2016 за двата етажа в филхармонията. Това е плана за тази година, това са нашите си оригинални, това с което ние работим. Това в момента, което виждате, е нашия етаж. Аз в момента съм ето тук. И всичко е наредено по този начин, вие сте ето тук. Тия големи червени неща, ако някой се интересува, са мрежа и 220 волтови розетки. Ето тук някъде има една трифазна 380 волтова, ако някой му потрябва. Ето в онзи край, да. Екипът не го държим в най-хубавите места, това е нока преди. За съжаление, фотоапарата е такъв, че не може да се види точно как изглежда мястото, но това е едно мазе без вентилация, затова има вентилатор там, в което се набутват едни много хора и защо има туалет на хартия по маста, не мога ви отговоря. Това е нока ни миналата година и той вече изглежда по-прилично, въпреки че пак няма прозорци. В смисъл, нежи прозорци водят към друга стая. Но ако някой обича мазетата, мисля, че това е за вас. Това е някакъв пример за техниката, която разнасяме. Това е, мисля, че 2005 година, една част от Wi-Fi и в общи почти цялата мрежа натрупана на един куп. Това е как изглеждаше една видеотехника. И това е... Да, Мишинев. Това е, не се е налагало, но така са стабилизирани. Вижте колко добре са стабилизирани антена на 3 стола. Тоест интернет може да пренесем по какъвто начин решим и нищо ни няма да ни спре. И екипа е много готин. В смисъл да си част от екипа, освен че е незабравимо, значи не е верния, защото това е така лудница, че аз не си спомням какво сме правили, но съм запомнил, че е много яко, но е лечебно. Това беше може би третия OpenFest в Интерпрет. Аз бях тръгнал с разболявам в петък и казах, аз не знам дали ще мога да дойда. Йовко каза, аз ще взема сутринта, тъй че ставай. След което аз бях почти болен в петък, два дни OpenFest, понеделник бях здрав.
въобще не бях разбрал какво ми се е случило, но бях здрав. Така че ако някой така пак не се чувства добре такива работи, дойде в нашия екип, няма да разбере, че му е лошо. И тук извадих малко снимки от годините. Това е от OpenFest 2003-та. А, имахме дори статуетка, която мисля, че дадохме на някой за принос в свободния софтуер. А, имаме как тук конфигурираме някакви неща в... Това трябва да е интерес по център. Тук има някакви хора в по-детска възраст. А, тук имаме един мрежар в нормалното му обиталище. Тук имаме снимка на целия екип от 2013-та. И на фон имаме Мариан как работи сериозно върху OpenFest. Имаме по същия начин снимка на екипа от 2014, когато решихме, че все пак екипа трябва да може да бъде познаван къде е по тениските. 2015, когато успяхме да усмихнем Яна, даже в някакъв момент. А, тук има някакви хора, които мъкнат маси, суичове, други весели работи. Имаме въоръжени хора. Въоръжения човек в момента е на път, но ако не сте виждали хайдутин с пистолет и радиостанция, ето ви един. Това е екипа 2016 и 2017. И това е с нощи в 11 часа, когато се струши нещо по сетъпа и на мрежата. И някакви хора с разговори по телефона оправяха централния ни свич, където се беше случил проблема. Е такива забавни неща се случват на екипа. И аз просто, след като приключихме цялото нещо и някой качи тази снимка, казах, аз ще си пипна презентацията и ще я вкарам вътре, защото не може без нея. И тук пиждам си с нал тап, не само, само момент. Това са всички хора през годините, които са 200 и няколко човека, които са участвали и помагали на OpenFest. Щях да кажа, между другото, това са 51 секунди, обаче не знаеш да е правилно да кажа минута мълчание, защото не звучи подходящо, тия хора всички са живи. Това са смисъл от всички доброволци, които по някакъв начин са допринасяли с труд, с време, не са спали, носили са и въобще са жертвали живота си за случай OpenFest. И всъщност искам да благодаря на тях много, много за това, което са направили през годините и се надяваме да ги виждаме пак. И това беше моята разхвърлена лекция. Аз дори съм с около 8 минути по-напред, което значи, че успеем да наваксаме закъснението, освен ако няма някакви въпроси. Ако имате въпроси, дайте на някой микрофон, защото не мога да ви чуя оттам. На трети микрофон има въпрос. Не знам дали успя да го кажеш, но си имаме и ключова темичка даже. Ключова какво? Имаме си музикална темичка. Имперския марш. Това накрая. Аз искам да питам, за какво е тая граната? Ами, както казах, не е задължително да ни е гадно. Понякога средства, които се налага да се използват, за да постигнем това, което ни трябва, са по-груби, отколкото бихме очаквали. Затова тя е като един символ, ми я дадоха току-що. Понякога се налагат такива подобни неща. Затова е граната и затова нека да стои там. Благодаря. Силно ме интересува какво толкова негативно видя в днешния свят, че почна да се оплакваш от него. Истина е, че се намираш от естествения си хабитат, делтата на Нил, но все пак кажи по твое мнение какво куца в света.
Ами, освен уния четири заглавия там в презентацията, които бях сложил, там, дето Red Hat купуват, IBM купуват Red Hat, другото ще е много интересно. Постоянно наблюдавам, например, кода, който показах от портала за отворени данни, този код трябва да го няма в такъв вид. Това не трябва да се случва. И това е от нещата, които трябва да бъдат променени в някакъв вид. Затова имаме видимост към този код, защото и за да можем да кажем и да направим нещо въпроса, този код да го няма. Е, такива неща са и са много и са постоянно в някакъв вид. Значи, единственото, което ти трябва за да видиш тия работи е да четеш новини, аз затова спрях да чета новини, защото ми идва много. Но нещата не са малко. И ако се загледаш, винаги можеш да намериш нещо, което можеш да подобриш. Винаги има някакъв проблем около това, което се... Дори една... всичките технически лекции, които се случват тук, са аз имах този проблем и го реших по този начин. Или от време на време аз имах този проблем и не знам какво да правя. Но... така се случва. И това нещо, целта му е точно това да подобри всичко, обаче и всички имат някакви такива технически проблеми. Всички ги удрят по някакъв начин. Дори само за техническите неща да говорим. Където работя аз в момента, откриваме всеки ден, че нещо, което аз цял живот съм разчитал, на него не работи. Наскоро, например, намерихме как линукския кърнел в последните две години в някакъв кейс дъвче потребителските данни и ги унищожава. И затова има една лекция малко по-късно, мисля, че беше днес на Боян Круснов за мутиките, версия 2.0, там това го има разказано. И ако тръгна да изброявам примери, няма да ми стигне целият OpenFest, най-вероятно. Но са много тия неща. Аз искам да се включа, защото екипа по логистиката, моем да носим, беше само на едно слайдче, реално на OpenFest логистиката му е много интересно нещо. Вчера, т.е. всеки петък преди феста, ние трябва да се нанесем с всичката техника в тия зали. И после в неделя, това, което сме правили цял ден в петък, да го направим за 2 часа, 3, да го изнесем от тука и да си тръгнем. Това обикновено става с страшно много хора и е супер забавна част, точно да се организираме, да видите какво е разхвърлянето, което правим и как бързо се организират всички неща. Но от яките неща на доброволците, че те се научават как да се самоорганизират, защото не всеки знае всичко тук на място, като дойде винаги има някакви изненади. Може да спукаме гума, да счупим кола, да счупим техника по пътя. Има много неща, които трябва да взимаме решения на момента и екипа по логистиката се мъчи да направи всичко това. Освен това, логистиката ни... ние сме една от много малкото конференции, които се посрещат международните гости направо на летището. Аз ходя по много конференции извън България и мога да ви кажа, че само веднъж са ме посрещали до сега. Тук всички гости, които ни идват, са много изненадани, когато на летището видят името си, идват, биват закарани до хотелите си и после някой ги опътва до залата тук за OpenFest. Което е пак работа на екипа за логистиката. И въпреки, че мрежата и видеото, аудиото са много интересни неща, имали сме и екип по тока, когато бяхме в филхармонията, не само за да мога да си опънем кабели, като ето тук е така, виждам един оранжев ток. Човешките фазомери, както казвам. Да. Има доста интересни неща, които може да направите. Друго, което не споменахме, беше медийния ни екип. Реално имаме хора, които се грижат постоянно да апдейтват това, което се случва тук по време на феста, преди феста какво ще се случи. Тези хора се кефят точно на това и дори да нямате опит, точно там е мястото, където може да взимате този опит. Искате да станете журналист? Еми, елате малко тук и ще видите как стават нещата. Цялата ми идея да ви кажа това нещо е да привлечем още доброволци, които да помагат на феста. Вие виждате, видяхте много имена на това видео, но реално в момента мисля, че сме около 60-65 човека доброволци за тази година. И ако ви се струва много, ще ви кажа, че не са достатъчно. Така че ако някой все пак иска да помага с нещо, може да се отбие на рецепция да попита. И за до година може да се включите много преди реално феста да дойде.
много преди това правим воркшопи, интересни неща, които само допринасят за да научите нещо интересно ново. Аз тук изварих даже екипите доброволци, само мен да сменят темата, защото това го виждам само аз. Ето това са в момента текущите екипи. Екипа ток вече го няма, защото тук ток има, слава Богу. Но имаме много, много интересни и много забавни неща за правене, така че много се радваме на всякакви нови доброволци и хора, които биха се занимавали с нас. И също така на лектори, и също така на всичко останало. И на посетители се радваме, както виждате. Така, и... Покажи пак схемата. Да. Та схемата, и сега имаме 15 минути почивка до следващия лектор. Благодаря.